Аз съм свободен. Ти си свободен. Той е свободен. Тя е свободна. То е свободно. Ние сме свободни. Вие сте свободни. Те са свободни. Един кръговрат от повторения, недооценени в своята същност и значение. Думи, скрити дълбоко в съзнанието ни, търсещи начина си на изразяване. За да бъде свободен, човек трябва да общува, да твори, да се учи и да се развива, да пътува и да експериментира, да търси осъществяване на пълния си потенциал, да обича и да бъде обичан, да бъде щастлив. Това означава да си личност, да си способен да избираш своите цели и да насочваш съзнателно своето поведение така, че да направляваш хода на собствения си живот. Истинската свобода се усеща със сърцето. Тя е най-висшето благо. Любомир Стефанов е на 26 години. Той е един от малкото, открили свободата чрез гмуркането на един дъх. Преди няколко години той се сблъсква за първи път със свободното гмуркане и това определя живота му. Целогодишните усърдни тренировки и страстта му към подводния свят го поставят в позицията на новата надежда за този слабо познат в България спорт. Днес Любо е почти единственият в страната, който се гмурка на един дъх, до дълбочини равняващи се на 15-етажна сграда, без да се подлага на излишни рискове, но това не изчерпва потенциала на неговото съзнание и тяло. Той приема себе си като морски номад, като човек, който не се задържа на едно място, а плавно и устремно продължава надолу, в прекрасната и безмълвна синя бездна.